С годините научих, че най-важното за теб не са парите, а какво правиш тях. Разбрах, че 500 лева от другата седмица могат да платят тренировките на сина ти. Покажи медала, шампионе. Видях, че спешна нужда от почивка може да се превърне в сватба. И че не спираш да даваш дори когато казваш беше труден месец. Знам, че не идваш при мен просто за едни бързи пари, а за историята, която ще напишеш с тях. И не само твоята. Easy Credit. Добри заеми, добри истории.